Ами, само весели празници на всички и край. Чакай малко да помисля. Целият ни екип искам да ви пожелая весели празници. Бъдете влюбени в живота и хората около себе си. Да се подкрепяме в трудните моменти. И много любов и разбирателство. Семейно щастие, любов и уют. Да сме здрави и по-добри. И то по посрещане на най-семейните празници от техническия екип на City Home. Пожелания за много здраве, професионални и лични успехи. Нека следващата година да бъде още по-добра за нас. Да бъде много здрава и успешна. Да сте там, където има най-много любов, да сте с хората, които изпълват душата и сърцето ви. Силно се надявам ние да сме част от вашето прекрасно изживяване. Честита Коледа на цялото семейство на City Home и нека до година бъдем още по-добри. Весела Коледа!